Мотокултиватор Беларус с двигател дизел, реплика на Янмар F186 с електростартер. Вградено динамо за зареждане на акумулатора, реле регулатор, ето го, акумулатор чисто нов, двигател е с гаранция 24 месеца, акумулатор е гаранция 1 година, мотокултиватор е снабден с тежести, чисто нови гуми, скоростна кутия от пълен основен ремонт, т.е. сменил съм всички скорости, двата вала, съчмите вътре, които заключват скоростите. Фрезата е обслужена, работеща, уширена е, за да може да покрива ширината и гумите на мотокултиватора. Кормилото е от български мотоблок. Неговото не ми хареса, че беше разпокривено механизма за скоростите. Пали на стартер от тук. Ръчка за газ чисто нова, жилата и те са чисто нови. Абсолютно масло навсякъде, всичко е чисто ново. Може да се говори доста какво е правено по него, но мисля, че става видно от самата машина се вижда. Няма какво да я коментираме много. Гумите са на Йоска, турски гуми, хубави гуми, не са китайски. Малко по-широки са от оригиналните, малко по-височки са от оригиналните. Двигателчето е чудно. Споменахме вече, че е с 2 години гаранция. Сега да видим как ще запали. Декомпресора го включваме, ако не ще да се включи декомпресора. Дърпа се мъничко на ръчния стартер, двигател, и след това вече декомпресора ще сработи. Ето. Подава се гърчица, особено когато не е пален доста време, се подава повече газ и от контактния ключ следва запалване. Малко да поработи на малко по-високи обороти, след като леко изчисти и позагрее, може да се намали газта. Стойка също има, която си е оригинална от предния двигател. Сме я свалили и сме я монтирали на новия двигател. Машинката е прекрасна. Който харесва дизел, разбира се. Който харесва бензин, може да му направим и бензина от двигател, не е проблем. Но машинката определено е супер. Тежестица от български мотокултиватор, не знам дали споменах, но са супер. Гаси се ръчно, връщате газта до край и ето това палче тук, което подава газ в едната посока. От него се гаси, като се връща още мъничко газта се едно. Това е машинката. Не забравяйте евентуално кой го купи да гаси контакта след като го гаси. Да не пада акумулатора. И това е машинката. Предполагам, че много казвам, който харесва дизел,
Това е машината. Но имайте на предвид, че дизела при по-ниски обороти е много по-мощен от бензиновия. И второто, което е нещо е, нютон метрите са по-голями на дизела. Също дизела няма свещи, няма чупчета на ковални, карбуратори се затискат и така нататък. Тук проверяваш маслото сутрин, доливаш гориво и цял ден може да не го гасиш. В смисъл, харчи 4 пъти по-малко от бензиновите мотори. Това е машинката. Имаше един човек мераклия от Добруджа. Ако случайно види клипа, то е с предимство, понеже имаше мерак за него. Това е.